През 2009 година излиза филм, който не просто чупи рекорди, а променя начина, по който гледаме на киното. Филм, който е смятан за твърде скъп, твърде рисков, твърде странен и въпреки това се превръща в едно от най-големите кинопреживявания в историята. Аватар не е просто идея за друга планета, това е филм за природа, алчност и идентичността и избора на коя страна да застанеш. Днес ще минем през целия процес на създаването на Аватар, от идеята, която чака над 10 години, през технологиите, които още не съществуват, до момента, в който света влиза в Пандора. И както винаги, нашата мисия е да се учим от големите истории, защото целта ни е да създадем първото анимационно студио в България. Благодарим ти, че ни подкрепяш. Идеята, която чака десетилетие. Идеята за Аватар не се ражда през 2009 година. Тя се ражда много по-рано. Режисьора има визия за извънземен свят, напълно нова екосистема, същества, които не приличат на хора. Проблема е прост. Технологията не съществува. Затова проектът е оставен на страна. Чака години напред, малко режисьори биха имали търпението да чакат толкова дълго. Свят, който трябва да бъде истински. Пандора не е просто фон, тя е жив свят. За да изглежда истинска, екипа създава растения с логика, животни с поведение, екосистема, която има смисъл. Нищо не е случайно. Цветовете, движенията, звуците. Зрителя трябва да повярва, че този свят съществува дори без камера. Революционната технология. За Аватар се разработват технологии, които не са използвани никога преди. Актьорите не играят пред готови декори, те играят в празно пространство, облечени в специални костюми. Всяко движение, всяка емоция, всеки поглед се улавя и превръща в дигитален образ. Това е огромен риск. Ако зрителя не повярва на емоцията, филма се проваля. Актьорите и психологическото предизвикателство. За актьорите това е напълно ново преживяване. Те трябва да играят без реални костюми, без истински декори, без да виждат света около себе си. Всичко разчита на въображението. Много сцени са емоционално изтощителни, актьорите трябва да вярват в свят, който още не съществува. Сюжетът прост, но мощен. Историята на Аватар не е сложна, но тя е универсална. Сблъсъка между природа и алчност, човек, който открива нова идентичност, избора между дълг и сърце. Тази простота позволява на зрителя да се потопи напълно в света, без да се губи. Забавни и странни случки зад кадър. По време на снимките има много странни моменти. Актьори, които се спъват в празното пространство, сцени, които изглеждат нелепо без ефекти, хора, които не вярват, че това ще стане филм. Много от екипа не осъзнава колко голям ще бъде проектът. Обучението на актьорите като народ на Пандора. Актьорите, които играят жителите на Пандора, преминават през специално обучение. Не просто актьорско, а физическо и културно. Те учат как да се движат по-различно от хората, как да използват тялото си по-животински, как да изразяват емоции чрез жестове. Целта е проста: да не изглеждат като хора с боя по лицата, а като напълно различен вид. Това усилие се усеща на екрана. Звуците на Пандора, свят, който се чува. Звука в Аватар е толкова важен, колкото и картината. Екипа създава гласове на същества, шумове от джунглата, атмосфера, която диша. Много от звуците са смес от животински записи, природни елементи и човешки гласове. Резултатът е свят, който не само виждаш, а и усещаш със слуха си. Аватар не използва 3D като ефект за плашене. Няма предмети, които постоянно излизат към зрителя. 3D-то е използвано за дълбочина, пространство и потапяне. Именно за това хората искат да го гледат на кино. Телевизорът не е достатъчен. Това е един от малкото филми, при които 3D-то наистина има смисъл. Защо някои хора не го харесват? Колкото е по-голям успеха, толкова повече критика има. Някои казват, историята е прекалено проста, героите са клиширани, но това е съзнателен избор. Простата история позволява на света да бъде истинския герой. Аватар не цели да бъде сложен сюжет, той цели емоция и потапяне. Връзката с природата и съвременния свят. Една от причините филма да резонира толкова силно е връзката му с реалния свят. Темите са болезнено познати: унищожаване на природата, алчност, загуба на баланс. Аватар не обвинява директно, той показва и зрителя сам си прави връзката. Феномена след премиерата. След излизането на филма се получава нещо рядко. Хората искат да се върнат в Пандора, търсят повече информация, гледат филма по няколко пъти. Това не е просто харесване, това е привързване към свят. Как Аватар промени индустрията? След Аватар, студията започват да инвестират в светове, технологиите скачат напред, анимацията и киното се сближават. Границата между анимация и игрален филм започва да изчезва. Последни думи. Аватар ни показа, че най-смелите идеи изискват най-много търпение, че понякога трябва да изчакаш света да бъде готов за твоята визия. Така че, ако ти харесва идеята да създадем анимационно студио в България, може да харесаш клипа
да се абонираш за канала и да го изгледаш отново. По този начин помагаш да съберем средства, за което аз и моя екип ти благодарим.